на 100 години от село Васил Левски. Сега тя ще ви каже едно стихотворение, което си спомня от детските години. Да казвам? Да. Глас ми се разнася българска родина, еком се отнася към стара планина. Чуйте ови вази български сухоли, как ни турчан гази гладби беси холи. 5 ми века тежки в робство ни черняхме, мърки са мъртвешки, ляхме и линяхме. Върри мусулмани в наш път си гояха, без милост душмани кръвта ни пиеха. Но те им душмански стъпкани под нога, пищяхме ни хански, викахме до Бога. А светът не щеше да ни чуи мъките, глухи сляп той беше към нази горките. Но часът настана, стресна се народа, екна глас Балкана, смърт или свобода. Нашите възстанници, се храбри юнаци, биха се юнашки, смръснати поганци. Славната Русия, тя против Турция, царя Александър, война обявява. Войските тръгнаха път през Румъния, бързо наредиха се по край Дунава. Зимни срещу Свещов, княз Николай готов, заповед издава Дунав да минава. Славни пионери моста да направят, артилеристите с топови да стрелят. Редом войници през моста да минат, донските казаци с коне да приплуват. Врага победиха, Дунава минаха, за 2-3 дена Балкана стигнаха. Черкези, зебеци и баши бузуци уплашени бягат долу към Цариград. Царя Александър прогони Турция, избави България от тежка тирания. Тогава той им казва: с Богом останете, мене да слушате, княза да искате. За 2-3 години княза сме сбили, за 5-6 години врага победихме. И Бог нам помогна, България, княгиня, столица София, цар Борис родила. 500 годишно царство обновила, а върли душмани вечно отстранила.